удължиха срока на извънредната епидемична обстановка до 31 юли. Решението бе прието днес от Министерски съвет. Като аргумент за промяната са цитирани данни от Европейския център за превенция и контрол на заболяванията. Удължаването на извънредната епидемична обстановка, свързана с разпространението на COVID-19 на територията на страната, ще даде възможност да се засили прилагането на временни противоепидемични мерки с цел ограничаване разпространението на заболяването и опазването на живота и здравето на гражданите, съобщават от Министерски съвет.